Ми то нормално отгоре изтъква шумата да държи влагата. Газ! Дай, дай, дай! Стой! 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 Задна, задна, задна! Задна! Стой! Тук има ли задна? Има. Чакай! Малко ляв. Чакай, задръж. Спокойно. Ти слез първо. Това е татък. Малкия къде е? Дръж малкия. Гледай мен! Малко ляв! Да, давай назад! Носи назадна! Спокойно. Стой по-малко. Спокойно, без да се притесняваш. Добре си! Добре си. Добре си! Добре си. Добре! Добре. Спокойно. Добре! Полекичко. Изправи малко! Добре си, давай! Идеално. Браво, браво. По-малко! По-малко, не го пускай! Давай! Давай! Добре, тъй, добре! Давай! Идеално си, не се притеснявай. Няма страшно вече. Вече няма И малко страшно. десен! Дай още! Давай, тъй си добре! Давай! Давай! Няма да връщаш газта като катериш. Само до дупка. Тъй си добре! Ами то трябва така малко да се мине.